Здравейте хора, днес ще играем Raid Shadow Legends. Почваме хора, мисля от самото начало на играта, защото ако не играете тази игра известно време, акаунта ви се ресетва. Няма скипва нищо. Държим както е. Това е новият трейлър на играта. Надявам се ви хареса. Това си героите. Това е Лейн. Това е Дакон, който не знам какво прави точно. Някакъв гуща, откъде знам какво става тук в играта. Има и нови герои, нови босове. И това е думтала. Да, не помня какво става в играта като цяло. Да се надявам Каел, Елейн, нови герои може да си избираме в началото. Това е с голема. Както виждате, Каел и наши герои го размазват. Не знам защо това гуша на наша страна. А тела е променена. Вързахме дракона. Явно джудже имаме в играта. И играта почва както почва принцип. Гледали сте тела. Съжалявам, не мога да го скипна. Вижте, това са Каел, Елейн, Ател и Галек. Мисля, че е брутално. Сега ще вижте как се играе, макар че ние знаем как се играе. Тази игра беше дълго време в Google Play магазина и още има. Тая регистрация в Playroom и тем подобните неща. И играта беше много нашумяла на времето. Сега мисля, че още е хубава, но ме ми харесват като цяло. Ако не вас харесва играта, оставете на лайк, мисля, къде е камбанката и нека тръгваме нашите приключения с тези герои. Почне обясня какво е. Да ви кажа, няма да следят всички. Айде, next, няма да ги чакаме. Ако ви интересува какво казват, дайте на пауза и си го почетете. Тоест някакъв артефакт, който ни е пратил би, трябва да го намерим. Но ето един дракон, който ще ни попречи. Тук идеята е да загубите. Не може да биете. Елейн казва, че всеки дракон си има само място. Ако може да го дай как трябва. Разбира се, Елейн е изядена. Оставаме трима. Трябва да го атакуваме заедно. За Талея и за арбитъра. Атакуваме всички заедно. Аз виждам да му правим. И той ни изпепели. И това е края на наши герои. Мисля, че тези шампиони са били тези, които трябва да са, но явно са провалили. Те не са били готови. Но сега на теб предстои избор. Има само сила да разрази един от тези шампиони. На първата ти експедиция. Той ще бъде свързан към теб. Ти трябва да избавиш. Може да изберем Елейн, Каел, Галек и Ател. Като ви кажа хора, като нов акаунт, ще изберем Каел. Той има
атака, има специално умение, има отрова, има и такъв аура скил. Той е Lethal Warrior, с който може да има такова, неговите опоненти да се затовят. Добър е в Dragon Slayer и за Demon Lord и пребива всички негови опоненти на арената и е добър в тъмницата. Виж, това ще е нашия герой за момента. Избираме него. Той е Dark Elf. Next. И мисля, че да почнем играта. 5 минути интро. Тук мога да си създам героите, които ми трябват. Това е Summoning Pool. И за 500 стотинки може да съмнем някакъв герой. Дано излезе нещо хубаво. Разбира се, излезе Common герой. Този герой е един от първите герой, който може да направите. Не е много силен, ама като за начало първо Castle. Да, бана лордове и тем подобни. Значи, това тук го е. Вижте, на всяка мисия има едно квадратче. Това е вашата награда. След битката. Тук ще получим едно геройче. Да, ясно. Ако ви интересува, си го прочетете. Ако ви интересува какво казват, оставя малко време да си го прочетете. Мека след на пауза. Ако ви интересува, прочетете си го. И Battle. Да, магията е по-силна от Spirit, Spirit е по-силна от Force, Force бие Magic, Void е Special, шампионите на Void няма директна слабост към другите афинитета. Имам сега два шампиони и мога да ги избера. Кайл ще ми е лидер, тази ще е следващата. Тук долу пише каква скил има вашия герой. Това не разказва тук. И да потърваме. Fight. И тези стрелки над героите показват ефективен, неутрален и неефектив. Така, как виждате към Кайл. Неутрално, но ще направим така. И ще не ги отърпахме, какво се прави. Така. Това е първата ability на героя ви, това е второ, това е трето. Някои имат по 2, други имат по 3. Например, звездници имат 3 ability, звездници имат 2 ability. 4 звездните и те имат 3, няма герой с 4 ability. Значи това е нормалната ability, това е второто, което ако ударите с него има cooldown 2 хода. И това ви е третото. Третото ability, вижте, ви пише, това е третото ability. Ето, това е отрова. Вижте, отроване. Това е втората бити на стрелкинята. На нея тя няма оцелее по-напреден етап на играта, защото не мисля, че ще ми свърши работа нататък. Просто стават по-трудни мисиите и не мисля, че ще ми свърши работа. Победихме, взехме някакъв артефакт и ама трябва да се върна обратно към бащана. Добре. Лево 1, ясно. Това е лайф артефакт, това мога да вземете от мисиите. Шампион. Да. Мога да сложа лайф артефакт. Готово. Сега излизаме тук и продължаваме битката в кампаниите в Carol Castle. И продължаваме така до края на битките.
Ще ги забърза малко, че не си мисля да ги чакам. Наистина записвам тази игра, защото днеска нямам абсолютно никакво време. Но ще има и видеа на Elder Scrolls. Се притеснявайте, ще има нови видеа. Кога ще записвам, не знам. Утре няма да е видео, но сега ви обещавам, че всяка събота около това време ще има видео. Там 3,5-4 ще има ново видео. Мисля, че другата седмица в събота ще има видео. И качих ниво и получих награда. Някакъв сет, ако направите сет от 2, това ви дава някаква сила. Имаме информация за лайф. Някои имат по 2, някои имат по 3. Така мога да цъкна и да го апгрейдна едно левелче, 2 левелчета, 3 левелчета, 4 левелчета и ми отвори нещо ново. Да, тя каза, че вече съм... Ако се логваме 7 дена, ще получим всичките неща и герои. Go to shop. Това е free. 2 милиона получихме. Тук цъкаме тук, за да вземем тези 2 милиона, които знам за какво ще ми потребват. Тук има евент. Champion Training евент е когато си апгрейдвате героите. Ако стигнем до 2100, ще получим кристал. Gear Hunt още не е лайв, така че няма да го видим. Така, в маркета има неща. Отключваме този слот, отключваме и този слот. Той за да отключим и трябва 50 кристала, ние нямаме, ще покачим 5 за рефреш. Взимаме за 5000 едно такова, даваме пак рефреш, взимаме 2 кристала и рефреш за последен път, няма да взимаме нищо. Така. Тук има Daily Login Reward, 20k. Няма да го потърся в евро нещата, няма да купаме нищо. Playroom. Сега ще няма какво правим тук. News. Ако не ви интересува какво има за четене тук. General News. Почели сме ги, няма да ги четем. Няма шанс да го почета. Така. Тук вземаме копи. Няма да го гледам. Копи. Вземем си тук нещата. Копи. Няма да гледаме видеята. Копи. Няма да гледаме видеята от сега. Ако ви искате да гледате видеята, стигате сегата и ги вижте. Няма кой знае какво е интересно, гледал съм ги. Но ако на вас ви е интересно, и сте гледате играта на компютърния телефон и ги вижте. Да, дават ни енергия. Хора, тази енергия, сега ви казвам, няма да може да използваме цялата, винаги ще имате енергия, може да си играете безкрайно. Или поне докато не ви падне батерията на телефона, или пък на компютъра може да играете вечно. Не мислите да играете вече часа, добре е да играете по-малко и разумно. Така, и тук вземем едно пиле. Това пиле, виж 4 звезди е, и 4 звезди е. Това пиле помага да си ранквате героите нагоре, ако нямате герои, с които... Добре. Имаме мини пак, 25к. Тук на състояние. Тук имам, взимаме си това. Взимаме банана. И мисля... Тук няма нищо интересно като цяло. Този тук може да си променим героя. Така. Този ще е. И сега отиваме да си вършим мисиите. Тук има чалендж.
Правя чалендж, готов. Ако изпълните всички чаленджи, получавате това. Има за арената, има за дънжена, има за артефакти, има и за шампиони. Така. Мисля, хора, много хубави неща получих тук, направо супер. Тук всеки 5 или 10 минути получавате награда. И тук получавате, нали, за време игра толкова това нещо. Така, тук имаме това, го направихме, 2.25. И тук са ви мисиите. Това буренце, ще ви кажа за какво служи. Така, в таверната му вляза, но ще можем съмме герои. Съмаме третия си герой в играта, но не се получим нещо хубаво. Да, получихме нов герой. Той какво прави? Значи какво прави този герой. Един ми 2 пъти и 3 пъти е тандем. Това е много хубав герой. Поне за начало. Съмаме друг герой. Това куче герой хора няма да ви хареса, най-слабото животно в играта е. Тези, които виждате, те, които са в такава сива светлина, са направо пълни useless герои. Да, тези герои са useless. Получихме един хубав герой. Надявам се да става за нещо. Дънжна, като се отвори, тогава ще ходим да се бием. Трябва малко опит, мога да се фалим с главата напред. Тук има мисии. Да, битен кажа, тук е мисии. Първата мисия е да победим Кера Кесъл на нормал. Добре, има много мисии. Няма да гледам всичките по обективни причини. Какво има тук сега? Player Points. Спечелихме много неща. Кампейн. Продължаваме. Така. Следващата битка. Тук вижте, ако трябва да биете стейджа, една звезда. Ако биете стейджа без да загубите, 2 звезди. Ако победите стейджа с 2 или по-малко герои, без загуби, печелите 3 звезди. Моя съвет е да се опитате да спечелите битката с 3 звезди. До играта да ви казва, че не може. Тази е втора ниво, този още е първо. Мога да има 30 още сега, но ако видим на 30, няма да ви е интересно. Защото е толкова силен герой, че ще ги кръти. Има лека музичка, ако чувате. Аци-трейн. Трябва да губя тук, защото ще спечеля с 2 звезди. Вкараме втората битва в действие. Надявам се да умра. Да, спечелихме хора. И станахме трето ниво. Даваме next. Продължаваме. Така ще изиграем първата и втория ще се бъдем 2-3 мисии днеска. И това ще е края на видеото. Някаква да се коментира толкова много. В играта, както виждате, точим ги, цепим ги. Да. Вижте тази сълка. Към нея Карел, нашия герой, е неефективен. В началото на играта е левел 4 станах и нов шампион спечелих. Този герой хора го получавате абсолютно винаги. И спечелих шарт. Имам чалендж за паса. Да. Daily Challenge. Apprentice Challenge. Знаете се на дума. Ако купите паса, долния,
ще е такова. Ще получите тоя. Няма да купуваме нищо. Защото не е хубаво да схащат пари за тази игра. Така че няма да купуваме нищо. Ако има нещо свободно, тук пише free в шопа. Claim free gift. О, да, хора. Имаме free gift. Печелим това и това. И нека съмнен мощи герой. Интересно ми е какво ще получим. Като за първо видео, това ще е по-дълго видео. Тук някакви квестове пълним. И хора, съжалявам, но ми дадат хубав герой. Зелен. Опа е това. Emit 2 times. One enemy. Ще го стопим, може би. Вижте, този сега получите на Common, Uncommon, Rare. От Ancient може получите Rare, Epic, Legendary. От Void може получите Rare, Epic, Legendary. От Primal може получите Rare, Epic, Legendary, Mythical. А от тези Sacred Charted може получите Epic и Legendary герой. Така че няма да губите надежда, някой ден може да спечелим нещо. Добре. Сега трябва да направим Rare Epic Mythical Champion Skill. Ами, ще вземем пилето, ще колектираме всичко, което може да колектираме. Други ще ги вземем. Ние ще мога да направя все още за това. Продължаваме да търпим тук опонентите си. Тук са вече 3 опоненти. Вземем този и нека ползваме ето този за разнообразие. Знаме герой ще играме, за да спечелим звезди. Ще ви кажа един трик. Как да видите героите бързо. Значи, имате силен герой. Например, Кайл. Този герой е по-силен, а дори да ви убие този герой, втория, първия, мъничкия, който е слаб още, той може да умре, но ако умре, той пак получава опит и се апгрейдва. Сега няма да го имам вече, но с Кайл ще спечелим. Няма да загубя, това е ясно. Стънем по този, елиминираме го. Пак му направя си трейн. И левел 5. Вижте как стига нивото бързо. Дори да умре, както ви казах, се апгрейдва. Демек, взимате ни силен герой в играта, който е най-силния. Сега си някакъв слаб герой, да кажем герой, който много ви харесва на вас, и се биете заедно с силния ви герой. Силния ви герой няма да го убият, или пък дори да го убият, може да се върнете назад, не губите нищо. Той се атакува всички. Да. Моят герой нищо не направи като хората. Убихме тази. Тук сме неефективни, нито пък сме ефективни и неефективни. Героите са еднакви. Като афините са еднакви героите, всички сме Magic. Бихме, като виждате. Имаме Challenge Completed, после ще го гледаме и това е това Kara Castle. Удряме ги. Получаваме кой знае какъв дамидж от тях. Тоест вижте, беше първо, сега е 4-то ниво вече. Вижте, ако бъде вдига ниво, като е саб героя. Като е саб героя, нивото се вдига. Това прави проволк. Ще видите просто колко стилни ви стават героите, като ги апгрейднете. Да. Да. Ще го бия тази мисия, но не възпреснявате. Така, това ни е първият опонент. Това е
първия бос. Този герой може да го получите и в играта от Sacred Chart. Може да загубим. Да. Биха ни. Но явно трябва да направим някакви неща, за да може да не го убиват. Слагаме му това. Мисля да му махна това. Manage, Remove. Слагаме му това за повече атака. Слагаме му Chestplate. Потуши нямам. Сега. Това ще го апгрейдна до левел 8 с Instant. Виж, веднага става левел 8. И някакви неща пълня. Това напълнихме, това напълнихме. Следващата награда е била. 20 бири. Добре. Тук героите ви се вдигат. Така. Upgrade Skills. Сега не мисля да апгрейд някакви скилове. Имам 5 бири. Знаете ли какво? Макс. 20 левел. Този. Чайте, че правя глупости. Този. Макс. 20 левел. Който е максимума. Upgrade танк. Така. Инкубус. И ето тази. Sacrifice. Upgrade. Това стана 3 левел. Upgrade левел. С 4 би. И сега отиваме на битка. Този път. Този няма да ме бие. Втори път. Progressive Reload. Левел 5. Получаваме. А тук какво правим? Тук. С 50 енергия. И продължаваме битките. Вие оставя, че е половин час. Влизаме тук, да си наподобим рекорда от 2 звезди. Вече сме по-силни. И виждаш, не падаме толкова лесно. Размазваме ги, както виждате. И печелих конка. 3 звезден шампион. Ами да ви кажа, получихме максималната награда от този стейдж. Максималната награда от стейджа е 3-звездния герой. Вече имаме няколко 3-звездни героя. Което е много хубаво. И продължаваме да се бием. Една секунда, хора. Без пръснато хора, продължаваме нататъка. Карк Кесъл. Знаете, ако нямате на добър интернет, играта може да назреща хубаво, но... Пазен си битката за... това големеца накрая. Трябва да бием хора, не може да завършим пистола с загуба. Товим го. Така. Този път ще го бием.
Показвам какво да не се прави по-начално, за да може вие да не го правите. Тук ви оставя малко да ми си го почетете, дете на пауза го почетете. Да. Давайте пауза. И си го почетете. И с тях важен герой. И всичките тези артефакти, които виждате тук. Получаваме тук това. И това също. Така. Тук има мисия. И направихме нещо. Така. Добре. Не мога да станем първи в турнамент. Така че няма да се опитваме. Да станем първи в турнамент. И пак получаваме някакъв герой. Той е Маура. А това мен учи Маура. Така. Отиваме в таверната. Този герой правим го 30 левел. Този. Така. Този. И него можем правим някакъв левел. 27 левел. Така. И като цяло е това. Upgrade Tank. Ами няма да го ранкваме сега. И той ще може да направим нашия герой. Тук паса един, какво ще получа сега. Така получавам това. И Apprentice 15. 20 бири. Това е много хубаво. Направя Крел от level 6. Level 6 for artifacts. Ще направим сега. Manage. Level 8 ще ги направим. Да е по-сигурно. Level 8. Трябва да приключим видеото. Така да давам някакви ръкавици да си има и някакви ботуши да си има. Upgrade Level 8. Има 2 милиона. Upgrade Level 8. И Apprentice Mission направихме. Така. Няма да купаме нищо. Тук, Mission, направихме това. Направихме и това. Добре. Apprentice Pass направихме нещо. Claim, Rewards. Още едно пили. Може да направим нашия крел по-висок ранг. Макс, можем. Края вече е ранг 4. В началото на играта. Представете си. Тук са ни квестовете. Вижда Weekly, Daily и тем подобните неща. На паса направихме нещо. Claim. Какво търпвам пак за Apprentice? Equip Crel with 6 level 8 artifacts. Level 8. Добре, това ще го направим. Пак е на Apprentice Pass. Claim. Reward. Така. Друго мога да направя. Skill One Time. Има една книга.
Disintegrate. Така. И трябва да отидем да бием 4 шампиона левел 20 Орхая. Добре. Левел 20. Добре, не ме интересува. Не ви интересува това, като мен не ме интересува. Каел, този и този. Ще стигнат. Да ги опозираме. Може Каел да е първо ниво. Толкова пари са. Walk Revive. Много хубави неща прави. Спирит герой, 3 звезден. 27 левел. Бихме. Даваме next. Хора, завърши мисията. Възня някои трюки, които мога да правите в играта. И това ще е края на видеото за днес. Атакуваме всички. Това е Conqueror. Ще си го оставим за сега да го топим. За да може да ни послужи в битките. Това направихме 3 звезден, защото е много добър герой. Ако някой етап на играта почва много да ни тежи и станах левел и се спечелих шампион, ако прави, атаката тайм се му фан бърз. Добре, получихме герой. А трябва да се получавам хубавите герои, аз да си ги получавам така. Но герой се получава рядко. Тук мога да получите за тези на герой, но повече е този герой мога да получите. Като двузвезден. Което не знам дали ще стане. Този герой не винаги го получавате, този също. Сега ще свършим битката на този стейдж, целият стейдж и покажа кой герой може да вземете гарантирано и кой герой не може да вземете гарантирано. Ще ви покажа кои герои взимат гарантирано и кои не се взимат гарантирано в играта. И кои герои са ви гарантирани. От има герой гарант и герой не гарант. Гарантираните герои са много малко и не винаги ги получават. Тези герои, които в началото, Каел си го вземете, може да пушите и Галек, може да пушите и Ател, може да пушите и Елейн, може да ги пушите герои, да ги получите, които видях в началото. Но те не могат да западнат от Мистери Шард. От тези зелените Мистери Шардове не може да получите Рера герой. То, че можете. Ама имате много голям късмет. Получава се, не ми се случва, получава ми се герой, ама шанса да получите тризвезден герой от зелен Мистер Ришард, шанса е около 2%. Ако не е по-малко. Но ако получите, да кажем, например, 2 героя от тези шардове, явно вие ще имат много хубав късмет. Така, такова врат. Това да ме и това да ме. Така, правим аси трейн. Приспираме ги всичките. И сега се бием с боса. Бием бос, ще покажа още две-три неща и приключваме видеото. Винаги хубаво да става повече от половин час. Макар че вече минахме половин час. И видеото ще ви го пусна. Сега го завършам и ви го пускам. Да. Правиш ред.
атакуваме и бихме. Така. Останалото ще почетете. Дайте на пауза и четете, ако ви интересува. Тези, ако питате какво това е Tournament Points, турнира по chain поинтове. И Mission Completed. Да, иска да го еквипна. Така. Сега ще покажа неща. Влизаме тук. Съваме герои. Това ще практика. Всеки епизод в началото и в края ще ставаме по един-два героя. Та бай ми се падне нещо хубаво. Както виждате, не се получи нещо хубаво, но пък що се оплакваме, като получихме на хубави герои в началото още. Клейм, ето кристалчета, левел 11. Dungeon Unlocked. Искате ли сега хора да отидем в дънжъна и да направим няколко бичици? Какво ще кажете? Акцент? Да. Акцент веднъж. Втори път. И трети път не мога. Така. И направихме в дънжъна нещо. Сега ще отидем в дънжъна да правим битки. Две книги. Мисля, че знаете на кой ще ги дам. Тези две книги. На този. Upgrade Skills. Една книга. Така. Хора, никога не давайте макс, като имате книги. Защото ще ви изиграе лошо шега. Мишените. Не тука. Не тука. Mission. Challenge. Така. Dungeon. Трябва би Magic Keep level 3, Force level 3, Void level 2, Keep Spirit Keep level 3 и Arcane 3 on Auto. И почваме Dungeon. Значи level 3 on Auto. Вземи стейки, ако са най-силните. И се впускаме в битка. Те първоначалните са слаби. Разбиваме ги. Тормит. Така. Този ви е главният бос. Него трябва да бием. Той не е много силен. Първият бос, както виждате, не е нещо особено. Топим му живота. Аз не топи нашия. Да, ако мисля толкова лесно, сега да, лесно е. Ама след това вече не е лесно. След това стават все по-силни и по-силни и по-силни босовете. Не знам ли ще успеем да бием на ауто. Надявам, че ще можем. Видеото скоро ще приключи. Защото вече е цял един час. Сбием и с него сега. Полза на битата. А да можем да спечелим.
Както ви ще спечелим е ясно, като бял ден ще спечелим, но все пак да не казвам голяма дума, защото този може да подивее и да ни свие самите. Отключихме и арените. Next. Трябва да го бием на ауто. Така пише в мисията. Трябва да го бием на ауто. Надявам се да успеем да го бием на ауто. Така, вижте ходен до коса мишката. Това е на ауто. Виждам си виж на ауто и не я докосвам. После цъкате веднъж ауто и това е. Ако ви не ви се занимава. Седи мишката на ауто, не я докосвам, не я цъкам, просто седи на ауто. Това означава, че компютър сам играе битката. Играта е за телефон, от сега ви казвам. Има сега на компютър, има за телефон, има за таблет. Мисля, че е налична за Android. В Google Play Store има. При iOS не знам как са нещата. Ако някакви маса за iOS ли има в iOS, пишете в коментарите. За App Store знам. Добре, ще тук ще го играм на ауто. Не пише как трябва да бием. Така че важното е да бием. Не пише дали на ауто или не на ауто. Важното е да бием. Тази не е като другите герои. Тя си възстановява живота всеки ход. Както виждате, мачкаме. А сега пак е първия стейдж. Затова мачкаме. Бихме. Трябва да бием стейдж 3. А да ще бием на ауто или не, няма никакво значение. Важното е да бием. Това малко ми излага с чете на металото, ще тукува всички, ама какво се прави? Искам после да мине мисията хора и за ваше удоволствие да това е един Rare Shard Asian, да видим какво ще ни се падне от там. Къде ми се падне Rare. То от Asian Shard, от друго освен Rare, което не е гарантирано. Няма да ни се падне. Там понякога се получават и Epic герои и Legendary. Да получите Legendary герой от Asian Shard, шанса е по-малко от 1%. Трябва да се направи Taunt, и ще може да направим. Това е третия стейдж. Трябва сега да бием. Като гледам, може би ще успеем. Не казвам голяма дума. Тук това Affinity работи и при босовете. Карел е Magic и Essential Spirit, а тази е Spirit. И нашите герои двамата, които са долу виждате, и те са Spirit. Само Карел е Magic. Бихме Great Hall Unlocked. Бихме и тука. Трябва да бием Spirit Keep Level 3. Не Spirit, а Magic. Трябва да бием трите стейджа на Magic Keep. Няма да го бавам. Нека се играят на ауто. Ще минем киповете и ще това ви наряша. Това ще е края на видеото. Разбира се, тя си прави щит. Всеки ход. Когато атакува, тогава не си прави щит. Сега е слаба, защото е първия левел. Next. Втори левел. В турнира сме трети вече. Как виждате, ги приспием още в началото на играта.
Така, сега ще бием второ ниво. Бием помагачите и първо, защото те по някакъв начин ще ни омълмощят. Така, атакува ни. Това е много добре за нас, защото като ни атакува. Добре, бихме и тука. Продължаваме нататък. Stage 3. Дано бием и Stage 3. Така за първо видео е по-дългичко, надявам да се ви хареса. Ако няма какво да правите, може да огледате видеото. 1 час имате да огледате. Мисля, че ще ви хареса цял 1 час видео. И много ви хареса. Аз за вас го правя, не го правя, защото мен така ми харесва. Не бидете погрешно, обичам да правя видеа. Но тази го правя за вас. Само единствено за вас. Малко закъснявам в момента, но няма значение. Работа мога да свърши утре. Виждате? Някак си прогресираме. Да, един го убиха. Да се включа на менюал. Да включим наръчно, да знам какво може да се случи. Бихме. Така. Void Keep, трябва да бием второ левел на Void Keep-а. Това ще играем наръчно. Защото този Void Keep-а прави много гадни неща. Лета си. Това защо умря, не е ясно. Това, ако питате всъщност жена. Ако това питате. Убихме Void Keep-а. Next. Stage 2. Те да падат. И те да припадат. Така. Пак ще се бием. Защото е първият съвсем да е въпрос. Важно да убиете него. Ако убиете него, разбира се, печелите битката. Целта да убиете този грамадния кибъра, а не малките около него. Ако биете него, печелите и битката. Лево 14. Така. Force Keep трябва да бием трети стейдж. Да. Ние сме ефективни срещу тези. Да. Този е опасен. И този е опасен. Да, понякога... Хао. Търмита ни дикрисна. Това не знам как се казва животно. Мисля, мени, той е хънгър. Така, този е от яките. Има една мисия, където трябва да направите Decrease Defense на него. Тази мисия няма да играем сега. Ще е някое друго видео. Трябва да го бием. Той няма никакви специални умения. Освен, че ни декрисва атаката. А това не е хубаво. Да, това е първия. Вижте първия колко е труден. Представете си третия какъв ще е. Ще е мега труден.
Вече аз с Magic нищо не направих. Значи отровата може би е най-ефективно нещо, което може да правите. Наближаваме 1 час хора от видеото. Значи, бием Force Keep Level 3 и това е Merishon Chada и това ще е края на видеото. Така, закръчвам на меню. Правим така. Искам да бия първо малките. Така. Края е стъннат. Вече не е. Атакуваме яростно. Още нямам готова. Ако питаш да ползвам бейсик атаките, за да става по-бързо. Тези моите спит са много добри към тези... той е рамкав, той е форс. Чепчето е форс. В случай питах какво значи тази фигурка ето тук. Показва какво афините е боса. Има и отбори хора. Я ми се дадем отбор някога. Може би няма да се дадем отбор, може да се прикрепим към някой. За да може да получаваме награди. Знаете, не ми е за наградите, не ми е повече за това да правим идея, за време да смеем заедно. Някой ще има и комични моменти, чепа никой не знае. Тика и спид. Бием, както виждате. Важно е да бием боса, не тези. Така. Крел винаги е първи. Взехме му живот на това вече. Тези тук също може да ги получите. Да, не правят същото, но може да ги получите. Така. Сега почнем да бием боса. И да много бием. Отровата. Много го мори отровата. Този кипър е мъж. Тук е мързение между половете няма да правим. Дали е мъж и жена, кипър си е кипър. Това е бос. Ако имате някаква мисия, където трябва да биете бос, влизате в дънжена. Влизате в дънжата, биете се боса, по-нисък левел, за да може да спечелите битката и това е. Надявам се да спечеля тук. Така. Атакуваме и бихме. Хора, бихме всички кипъри, които ни бяха в мисията. В чаленджа. Така. Magic Keep. Force Keep. Void Keep. Spirit Keep. Arcane Keep. И разбира се, заслужаваме наградата един Asian Chat. Има още мисии, няма да ги изиграем днеска. Така, влизаме тук. Съмваме 3 малки героя. Така. Получихме Common герой. Добре. Втори шат. Получихме Uncommon. И сега ще получим пак некадърник. Така хора. И сега, за края на видеото, отваряме Asian Chat. А нови се пада нещо хубаво. Rare
и се падна това. Лаган Бейн. Какво прави това? Така, chance space decrease the accuracy. Добре. Attack any places continuous heal. Това също е много добре. И това Attack has chance spacing decrease defense. 70% chance. Значи, това има 75% шанс да направи 30% намалява на защитата дебъф на два хода. И има 75% шанс да декрисне turn meter на вашия таргет с 15%. Ако аксендиш, става още по-силен. Ами, Лагон Бейн, виж как изглежда. Не е много красив, но това ни е героя. И хора, само си определям наградите. Клейм. Така. Тука. Клейм. И хора, това е видеото за днес. Ако ви харесва, взели лайк, подписвайте на камбанката. Аз бях Саймън и нови срещи. Довиждане!